е жената Грация според теб? Жената Грация е преди всичко умната жена, сериозната жена, елегантната жена, при която всичко е много премерено и няма нищо в повече. Коя е българската жена Грация за теб? Той е някакъв смесен. Първото, което ми хрумва, Ивет Лалова, защото за мен Грацията е вързана с много талант, сила и победа. Другата, която веднага ми хрумва, Цветелина Бориславова, в нея пък има финеса на бизнес дама, която изглежда прекрасно и е малко извънземна. Така че нещо като миксиран образ между тях двете. Коя е жената Грация за теб? Всяка една жена има грация. Какви са тенденциите в коктейлите за тази година? Тенденциите за тази година са както и за по-предишните 1-2 години назад. Натурални съставки и малко алкохол, големи обеми, балансирани коктейли, много свежи, с различни цветове. А защо Финландия е добър алкохол за коктейли? Защото Финландия е изключително чиста водка. Тя като продукт сама по себе си е много добре балансирана, много чиста. Водата, с която се прави водка в Финландия, е неповторима. И самия процес на дестилация на водка в Финландия е уникален. Какво ще ни пожелаеш? Това е много любим екип, знаеш. Страшно много ви обичам, защото сте различни, стърчите, много сте креативни, свежи и се обичате. Така че тук нататък да подпалвате все повече територии и те да бъдат ваши. Какво ще ни пожелаеш? Ще ви пожелая всеки следващ брой да е така успешен, както и предишните, че и по-успешен дори. Какво ще ни пожелаете за 100-ния брой? Пожелаваме ви още поне 100 години, да продължавате да бъдете толкова готини, да се чете страхотно много списанието. Ще ви пожелая на целия екип първо да сте живи и здрави и все така готини, работяги и след още 100 броя пак да се видим на едно такова страхотно парти. Ти откри ли огъня в теб? О, разбира се, огъня в мен винаги гори. Откри ли огъня в теб? Всеки има някакво пламъче и някаква надежда, която е в огъня, или любовта е някаква образ. Тази година в Финландия основно коктейла, който аз представям тук е с Финландия манго, изключително добър коктейл, нарича се тайка и пирошка. Прави се с Финландия манго и босилек, лайм. След това идва трудната част за бармените, мачкането. Бързо разбъркване. Имаме два шота, които са с Финландия, нормалната класическа Финландия, която е с сок ябълка, и другото е мини мери. Екипът на списание Грация и Атика Медиа България е щастлив, че може да сподели своя 100-тен брой с вас. С вярното партньорство на нашите приятели от Финландия водка имаме възможността да отпразнуваме този юбилей, отградени от слънчеви хора като всички вас.
Надяваме се заедно тази вечер да открием онзи свой вътрешен огън, който ни кара да се чувстваме уникални и неповторими и да го задържим в себе си завинаги. Благодаря ви, че продължавате да сте верни на философията Грация след толкова много години и ви обещаваме, че приключението тепърва ще става все по-интересно. Честит 100 брой на всички и нека огън в нас ни доведе към още нови, непознати и много вълнуващи територии. Залага се на свежите коктейли от рода мохито, кайпирошка, кайпириня и така нататък. Гонят се нетежките съставки, нетежките продукти в тях. Твоят любим коктейл кой е? Обичам да пия мохито.